Тръгнал той веднага да търси брат си. Стигнал до същия дворец, където живеела самичка девойката. Сестра да си ми, девойко, къде са другите хора? Всички хукнаха да гонят белия телен и се превърнаха в камъни. Минал тук един млад юнак, а с него и животни помагачи. Искаше да улови Елена, но не можа и се вкамени и той. Но това е брат ми. Кажи ми как да го спася. Няма да спасиш брат си. Ами по-добре бягай от тук и ако можеш, вземи и мен. Ти, момко, не знаеш каква зла вещица се е качила на онази трепетлика. Стига само думица да каже и с пръчицата си да ни докосне. И аз, и ти, и всичките ти животни ще се вкаменим за вечни времена. Ако разбере, че съм говорила с тебе, зло ще ни сполети. Да бягаме, юначе, докато още не е станало късно.